Здравейте на всички, аз съм Лойд и това е първи епизод в моя канал. И виждате нещо написано loading, това знаете какво означава. Ще играем една игра на име Dead Target. Се надявам да ви хареса. Ще направя поречка на тази игра. Ще мога нещо. Ако чувате шум, това е от сестра ми и баба ми. Ето не и нас. Бах ти пожарците. Какво стана? Съжалявам, че ще игра на телефон. Какво стана? Ето. Play. Надявам се първи епизод на моя канал да ви харесва. Първи епизод, първа поредичка. Ето и контролите. Не се надявам да не лаги, защото им предвид това видео го правя втори път. Или за трети. Се надявам да не лаги. Да, знам зомбите. И сега ще ги видим. Ето ги. Това е момиче, който ни каза какво да правим. Добре. Да бе, траки хилвам. Защо сте така лаги? Ето защо. Да бе, то не лаги. Да бе, то не лаги. Това от мен. Добре. Тази игра бях по-добре. Сега сме с малко пистолеч. Бързак! Къде избягам? Кой търсиш? Моля не търсиш. Там не го гледайте. Опасно е. Ей, първата мисия е лесна. Кинти. И килче. Но интересно. Това чудовище е лесно. Предполагам. Ей! Кинти. Забогатях. Надявам се. Да, ще си го купа. Да, ще купа следващото оръжие. Не бате много. Ще го прието. Така казва играта. Браво. Добре, следващата мисия. Почвам. Надявам се първи епизод в канала ми и първи епизод на тази паричка. Ще направя паричка или не. Мисля, че го казах, мисля, че не. Да не е много дълго, да. Знам, така се въртя. Или лаги, или не го определям как трябва. Контролите ги знам, това ги показах в начало. Ей, ти кой ще плашиш? Да. И си изчезна. Чупих му крака. Това вече няма крака. Излизат и от другата страна, перфектно. Това е най-якото нещо на света.
Не. Има бягащ, да, имаш. Вярно. Мисля, че спомнят. Какво стана? Бият ли? Нещо стана. Хайде. Добре, мрази бегащите зомбита. Но са гадни. Но той е далеч. Няма го убивам още. Да го оставя да поживее още малко. И доживя си. Той всъщност не е жив, ама да доживее, що ме мъртъв. Жив мъртъв. Именно. Логика. Бати логиката. Мъртъв е, ма е жив. Това е най-логичната логика. И това, което казах, е логично. Да знаете. Ей. Весел. Кючета. Знам. Да. Това е... Какво да получим тук? Абе, това е нещо като... Добре, въртим го и получаваме нещо. Сега получих това и трябва да чакаме. Или да не чакаме да хабя къпчета, ама за какво да хабя къпчета? Мисля, че лети. Всъщност дядка може да... Супер. Какво стана? Клипче. Да се игра на знам. Нали да знаете. Да, много интересно. Що? Въобще ми слуша. Нали показваше 3-2-1, какво става? Айде. Сложи. Добре, килчета. Колкичета получа, никога не съм поучаствал. Аз съм. Кинти. Добре, 1000. Не става за нищо, ама добре. Купим. Супер. Добре, мисля това да е всичко за клипа. Ако ви е харесал, може да го харесате. И до скоро.